за сладури. И за сладури. България, чекай ли я не зна, на здраве ти на рози тя ухай. В небето чак опират планините, като море шашивни равнините. Земята ражда жито благодатно, най-сладките плодове и грозде златно. Най-хубавите песни тук се пеят, най-светлите звезди над нея греят. Заповядай да танцуваш след сега. На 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 на
Още веднъж благодаря на всички ви за това, че споделихте с нас този момент и дойде време да подканя капитаните на отборите, участниците в отборите, съдиите по постовете и всички участващи в спортните мероприятия да започваме. Като за начало всички участници ще бъдат извозени до постовете. Там ще има съдии, които ще могат да ви отговарят на въпросите. И моля Иван Манов да се погрижи за организацията. Благодаря ви.